От студио Троян Мюзик и Тиман. Не му пишете, Славчо Илиев не търси принцеси, защото вече си има кралица Галена. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен, докато другите търсят внимание. Славчо Илиев се прибира при Галена, кралицата. Славчо е курвар по принцип, но не търси други жени, защото обича една. Влюбен в Галена си е много, но ако се наложи, Галена ще му даде разрешение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Той вече си има Галена. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Славчо е играч, той е последното ниво. Галена го държи спокойно, а другите ги държи на силен блок. Душманен ги як ровела, манащи олете пераве. Душманен ги як ровела, Еракля нащи тересена. Злобарите си лаят, ама Славчо и Галена не спира. Керванът си върви, а слабите остават да гледат. Славчо не е курвар по принцип, защото обича най-много Галена. Влюбен е в жена си много, но ако се наложи, Галена ще му даде разрешение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Влезе в играта тихо, без шум, без драма, без излишни стихове. Галена му държи посоката права и всичко излишно бързо се забравя. Който говори бързо изчезва от чата. Остават само те двамата в кадъра на нощта. И така си върви без излишен шум Славчо и Галена. От их Тиман един общ ритъм и ум.